Стопанска камара Добрич стартира дарителска кампания «Помогни сега, Добрич!» за набиране на финансови средства, които ще се използват за ограничаване на разпространението на коронавируса на територията на общината. Средствата ще се изразходват стриктно за осигуряването на лични предпазни средства и дезинфекционни материали, преимуществено за хората от най-уязвимите професионални направления. Стопанска камара Добрич се включва в инициативата с предметно дарение 17 защитни шлема от поликарбон на здравните заведения в града с цел осигуряване на безопасността на екипите на болницата в условията на COVID-19. Шлемовете са изработени от фолиарт и отговарят на всички санитарно-хигиенни и технически изисквания. Шлемовете са изработени от тънък материал, прозрачен тип поликарбон. Лесно се почистват, лесно се изработват. Удароустойчиви са. Спирт и алкохол не им влияят да се напукат. Две капси, които са предвидени за захващане и съответно позволяват да се вдига маската нагоре надолу. Захващането е с ластик. Материалите се доставят от Европейския съюз, но количествата са силно ограничени. В момента има вече недостиг на тези материали, като ние става на нас трудно да намерим от този материал. Първите поръчки за стотина маски са от частни фирми и общините Каварна, Тервел и Крушари. Фирмата разполага с ресурс за изработването на 1500 предпазни шлема, като единичната им цена е 9 лева и 80 стотинки.